гръцки ресторант в Златоград. Все пак съм си почитател на гръцката кухня, а тук в Златоград има гръцки ресторант. Обстановката в ресторанта е все едно направо си в Гърция. Наистина е направено както трябва. Ел Греко. Представям ви уникална салата. Тако, дзадзики, тиросалата, любимата ми, разядка милджано с рагу. Всичко изглежда много апетитно. И само да отбележа, че храната е автентична гръцка. Рецептите са гръцки, а ресторанта го държат гърци. Задължително, като дойдете в Златоград, посетете гръцкият ресторант Ел Греко. Обяд като за кибрития. В Ел Греко, Златоград. Те има всичко. И последно, паста с зеленчуци и морски дарове. Бил съм в доста ресторанти в Гърция и смея да твърдя, че Ел Греко в Златоград е един от най-добрите гръцки ресторанти, в които съм бил. Ако сте решили да идвате на почивка в Златоград и сте фенове на гръцката кухня, задължително посетете Ел Греко. Намира се на центъра до паметникът на Делю Войвода. Живи и здрави от кибрите и айча от Златоград!